голяма група, аз също съм в нея, хора, които се ангажираха с създаването на новия клуб. И мисля, че това, което до момента съм направила не е малко. Ще продължаваме усилията, но вие разбирате, че тези пари ние като общината няма как да ги дадем. Аз съм включително и днес се срещахме с Райдиш, който е президент на клуба. И мисля, че съгласно целите ще се справим. Даже току-що разговаряхме с него. Чакам да ни върне обратно отговор, дали ще успее днес. Дали последната платена е януарска? Особено за ноември месец. Друга седмица февруарската. Една заплата да платите, да се успокоят нещата. Седмица оказа се, че сумата, която е необходима да се изчисти, не е чак толкова голяма, така че ще ги намерим. Не, това толкова време чакаме. Може нещо да се случи. Не. Продължава 4 месеца стоим без провизия. Лошото е, че този начин на финансиране е твърде труден. Ние нямаме вина за това нещо. Естествено. Но аз не мога и да поема цялата вина. Ама нас всяка седмица ни лъжат. Това, което съм направила до момента, никак не е малко, повярвайте. Ако имате малко търпение да приключите нещо, това време ще ви Ние имахме достатъчно търпение, така че ще изчакам.